Искате ли да тренирате ума и тялото си, без усилие да се унасяте в сън, да получавате един качествен и спокоен сън и да се събуждате с една енергичност и свежест сутринта? Искате ли? Тогава ще ви представя техниката Utaptics, или бързата форма на техника за емоционална свобода. Използват се 5 магически бутона и повтаряйте след мен думите със същата емоция, с която аз ги казвам. Присъединявате ли се? И ме уведомете, разбира се, в коментарите по-долу, как се чувствате след този модел срещу безсънието. И така, загряваме ръцете и започваме. Въпреки че ме е страх, направо съм ужасена да си легна. Просто знам, че тогава започват кошмарите. Защото не съм в безопасност вечерта, през нощта. Страх ме е да си легна. Страх ме от кошмарите. Страх ме от безсънието. Но сега с напълно ясна цел се позволявам да знам, че аз съм в безопасност, когато спя. Да, трудно е. Трябва работа. Но аз оставям мисленето на ума си и се отпускам. Релаксирам. Дишам дълбоко. Толкова съм разочарована, че не спя добре през нощта. Толкова съм разочарована, дори уморена да не спя добре. Уморих се да бъда уморена. Уморих се да се събуждам уморена. Толкова се уморих да съм уморена. Но сега се избирам да спра с мислите си и да отдам внимание на дишането си. Дишам дълбоко. Дишам дълбоко и освобождавам от себе си всички негативни мисли, събрани през деня. Освобождавам се от тях. И избирам да повиша енергията си тук и сега. Всичко, от което имам нужда, е вътре в мен. Освобождавам се от всички излишни негативни емоции. Избирам да се събуждам свежа и енергична. Постигам това. Чувствам се прекрасно. Чувствам се прекрасно. Леко ми е. Унасям се. Потъвам в топлината и мекотата на възглавничката. Пожелавам си лека и изпълнена наистина с лекота нощ. Прекрасна съм. Дишайте дълбоко. Хванете китката, ето тук в щипковидна форма и изговорете peace. И така, това е един прекрасен модел за сладък и дълбок сън. Утре вечерта аз ще направя в четвъртък от 21:30 една работна сесия срещу безсънието. Така че тези от вас, които желаят да се включат, пишете ми на лични за записване. Броят на участниците в групата е ограничен, защото обръщам внимание индивидуално на всеки от тях. Така че възползвайте се и от промоцената. Желая ви прекрасна вечер и сладки сънища! Чао! Бъдете здрави! Не забравяйте!